Здравейте хора, в момента съм на море и мисля да правя много поредица, цяла седмица на море с мен във Варна. В момента съм на вилата, обаче днес ще ви кажа какво стана 2 дена, понеже днес е вторник, а що ме седмично трябва да е цялата седмица. Първо накратко ще ви разкажа какво стана вчера в понеделник, когато дойдохме. И след това ще ви разкажа какво ще правим днес и какво правихме през другото време от деня. Така, вижте ми джапъките на стич. Да. Започваме с вчера. Вчера пътувахме около 7 часа, понеже спирахме супер много и на магазини, и на магистрали. Нали, за да почиваме. След това, когато дойдохме, настанихме се, сложихме си, нали, багажа в стаята. Тук е супер красиво. Старовремско, ето Виланаско се казва самото място. Супер яко е, във Варна се намира. Супер яко е. Така, това не е способ. Продължаваме. Супер яко е, както казах вече за 100 път. Но да, за вчера. Оставихме си багажа в стаята, настанихме се, ние сме на първи етаж. Настанихме се. Ние беше супер познато ни беше, като дойдохме. Понеже ние и миналата година бяхме тук, на същото място, в същата стая. Понеже има само една стая за 3. Има бебета, 3 бебета котки и 2 големи. Едното голямо, миналата година беше с размерите на малкото и ние си го бяхме кръстили, Страхил, и то още е тук. Но да, няма значение това. Да ви разкажа за вчера. Дойдохме, настанихме се, починахме, облягохме се, понеже пътувахме много. Облягохме се за плажа и директно отидохме на плажа. Мама и дада пиха по едно кафе. След плажа, като се прибрахме, облягохме се, нали, с дрехи за навън. Отидохме до Лидъл на позорваме за вечеря, понеже нямаше какво да ядем в хотела, понеже не си бяхме взели нищо в вилата, нали. И това беше накратко. Направихме си вечеря, заподарухме, направихме си вечеря, след това си погледахме телефоните на балкона и си легнахме. И сега да ви разкажа за днес. Всъщност за днес ще трябва да ви разкажа в следващата част, понеже нямам никакво време, но обещавам, след малко ще кача и втората част за днес. Бай, бай!